Здравейте, уважаеми зрители, гледате дискусионно студио на телевизия СКТ. Аз съм Стоян Иванов. Студиото е капитан Първенак от запаса Васил Данов. Здравейте, господин капитан. Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря, че се отзовахте. Атлантически съвет. Сега с вас ще си говорим за предизвестеното преизбиране на Путин. Какви процеси протекоха в Русия, в Руската федерация. Ще си говорим за мирния план за Украина и плашилото ядрена война. А и за това има ли вина и Западът за цялата тази ситуация. Но първо да започнем с изборите в Русия. Надявам се, надали някой от нашите зрители, за нас двамата знам със сигурност, да, не си е мислил, че Путин може да загуби тези избори. Разбира се. Въпросът беше с колко ще ги спечели. И той ги спечели с най-високия си резултат до сега, 87 и нещо процент. Да, да. Да. Така. Това са планирани проценти, разбира се. В предишните години аз съм следил рейтингът на Путин в нормални моменти, в нормални ни времена, се колебаеше от 72 до 77%. Разбира се, целият той рейтинг е измислен, той е разпореден и заповядан и планиран в случая. И сега нямаше как да повторят от предишни избори и от предишни ситуации. Имам предвид COVID ситуациите, различни военни така сътресения, в които винаги участва Русия. Сега трябваше да се надскочи летвата и горе-долу заповяданите ресурси и предели 88-87. Мисля, че Путин им си оставя едни 10% до 98, още 10%, за да може да ги качва така плавно, поетапно при следващи трудни моменти за него и за неговия режим. Бих искал само да напомня, извинете, един факт от далечното ни вече минало, че седмица преди да бъде разстрелян, диктаторът Чаушеско беше достигнал 97-98% популярност. Е, да. Това, ако ще си ги припомним тези работи, и вие, и аз сме участвали в задължаваха, нямаш къде да ги кажеш. Да, да. В избори тогава, преди 89-та година. Да, разбира се. Само, че тогава резултатите даже не бяха някакви си 87 и нещо, а бяха 99 и нещо. Да. 99 и нещо, даже 97 и 8 нещо, така, някакви така, такива. Така, и 9. Бях във всичките социалистически в кавички държави в този предел. Защото гледах... Имаше съревнование, да, коя така секция първо ще се отчете, че всички, да, са гласували. Това беше, да, интересно. Да, да. Аз бях дежурен веднъж във Варна като млад офицер тогава в тези избори и някакъв човечец не се беше явил и пратиха милиционери. Милиция да го докара, а той се напил. Човека в тежък махмурлук дойде, лошо му беше, дойде да фърли бюлетината и да се откачи от милиционерите. Сега, в същото време дават много висока избирателна активност, 70 и няколко процента. Да. Това също е... Въпросът е... Първият въпрос е доколко можем да вярваме на официалните данни, които... А и това, което виждаме в момента, как въоръжени хора влизат, да, в секциите и проверяват какво правиш там. Да, така е. Това са автентични кадри от Русия. Да, да, знам. Това не са първите избори, за които си говорим, и вие питате доколко, аз казвам до николко. Просто няма смисъл да коментираме нещо, което не подлежи на коментар. Не подлежи на коментар факта, че Путин е военен и международен престъпник и убиец. Не подлежи на коментар това, че тези избори не могат да бъдат измервани, защото са изначално фалшифицирани. Защото мисля, че четох в руски коментари, 200 поправки са въведени през последните 3-4 години в руската конституция и в законите, за да направят удобно и възможно това фалшиво преизбиране, защото изведнъж той не е преизбран сега. Той се брои се за първи мандат. Предишните 4 или 5 мандата, там помните, тия разменки с Медведев, па единия министър-председател, другия президент, тия врътки всички за последните 24 години се анулират сред предложение на космонавтката Валентина Терешкова и сега той идва чист като младенец. Изпран. Поправка в конституцията. Да, не, поправка в конституцията, но той започва от нула първия си мандат и не може да отговаря за нищо преди него. Той сега е младенец, чист, осветен и те първо ще гради политическа биография. Това искам да кажа, че подигравка и с конституция, и с право, и с самите бедни руски избиратели, които нямат избор, така че няма какво да говорим повече. Кадрите, които видяхме преди малко, тези последните, да, бяха от ситуация, в която влизат и арестуват някакъв мъж, млад мъж, да, защото те го заподозират, че той нещо драска по бюлетините. Това, което, нали, за нас е
нещо абсолютно нормално. Много хора го използват за протестен вод. Да задраскат всичко или да напишат нещо понякога нецензурно, да нарисуват. Така, така. Тези при тях се води за престъпление. Така е, тези хора са смелчаци. Има обаче един по-важен въпрос. Да. Това, което казахте, че беше предизвестено, ясно. И един по-важен въпрос обаче. Да. Дали ако ги нямаше тези мерки, Путин нямаше пак да победи, да вземе изборите? Ето това е по-големия въпрос. Тези мерки, ако ги нямаше, изборите вероятно щяха да бъдат други. Но ако тези мерки ги нямаше, може би щеше да бъде жив Навални и изборите като цяло щяха да бъдат други. Без тези мерки, режимът на Путин и изборите при Путин са невъзможни. Едното предопределя другото. Може би, но... Вие съмнявате ли се? Аз в нещо друго си мисля. Да. Макар, че не мога да измеря доколко съм прав. Но докато все още имаше някакви опити за относително независимо измерване на общественото мнение... За кой период говорите? Ами, преди масираното нахлуване. Значи, след Крим, но преди масираното. Все пак имаше контролирано някаква свобода, все още тук там е. Да. Оказваш, тогава рейтинга на Путин, той по едно време много скочи, защото за руснаците, нали, Крим възвръщается в Рано и Гавань, да, да. Крим се завръща в родното пристанище. Да. Голяма част от руснаците го приеха наистина така е. Рейтинга му скочи. Да, така е. Но мисълта ми е, че след това, когато вече поспадна и трудности, икономически и други, да. Пак отчиташ някъде от порядъка на 60 и няколко, 70 и няколко процента доверие към Путин. И то в относително независимо изследване. Мисълта ми е... аз какво ли питам? Той всъщност, ако не беше обявил тези мерки, медиите пак са си негови всичките. Всичко си е негово. Ние какво обсъждаме, не разбирам. Реална опозиция няма. Няма кой да излезе на среща и да каже, той греши в това. Който излезе, го застреляха пред Кремъл, както знаете. Немцов. Да. Другия умрял в концлагер. Да, много хора скочиха от точно от 6-ти етаж, като намек нещо за числото 6. Не знам защо. Някъде четох в медиите, че единственото високо точно оръжие, което притежава Руската федерация, за сега това е телевизорът. С това единствено средство за пропаганда и агитация, особено в по-малките градчета, в далечната глубинка, както се казва, хората нямат други средства за информация и някои наистина, които нямат такава информация и са достатъчно притиснати от живота, не виждат друг изход, освен Путин, който най-сетне да се смили и да отпусне нещичко, така малко да побоядисат мизерния си живот. Ще ми позволите ли да допълня цялото изречение, което сте чели? Да, да. Че единственото високо точно оръжие име телевизора, той улучва право в мозъка, дори така когато беше, нямаш такъв. Дори когато... Така беше, да. Така. Тъй или иначе, по този начин, чрез тези избори, Путин се прелегитимира. Докато виждаме Зеленски... Макар, пред себе си. И пред себе си, но не само пред себе си. Западът, напредналите държави, Европейския съюз и НАТО, никой не призна тези избори. Какво правим с Латинска Америка, с голяма част от Африка, с голяма част от Азия? Това си е техен проблем. Те си го харесват отдавна, някои искат да влязат в БРИКС, други чакат нещо от Русия. Това е вече друг разговор. Да. В крайна сметка, това, което си говорим тук, какъв диктатор е Путин и така нататък, за тези страни някак си... Те не, че не го разбират повечето от тях, но не им звучи като нещо, което трябва да... Което трябва да се възторгват особено. Да, разбира се. Ако са по-далечко от Украина, не ги засяга. Казахте Украина. Зеленски също трябваше да се яви тази пролет на избори. Да. Само, че той отказа, както и управляващите и въобще парламента на Украина, отказа да бъдат обявени избори. Да. И сега много мощно пропагандно оръжие в ръцете на пропутинските, проруските сили. Ето на нашият се яви. Даже имаше и други кандидати. Какви бяха е друга тема. Естествено. Но имаше един, даже за 4 и нещо процента на комунистите. Да. Докато Зеленски не се явява. Кой е диктатора тогава?
Ами, аз не бих казал, че диктаторът е Зеленски. При такова състояние на война, жертва на агресия, когато 20% близо, 18 до 20% територията е завзета от противника, когато ежедневно, еженощно са бомбардирани големите украински градове, някой да тръгне да прави избори, това би било или престъпно безумие, или твърде висок процент самонадеяност. Представете си, че в един избирателен пункт по време на избори падне една ракета и избие 100, 200-300 души. Няма смисъл от тези избори. Говориш, сега съм чел в украински и в руски издания, че мнозина с привърженици на генерал Залужни говориха, че той, ако се яви, евентуално ще спечели. Това, разбира се, са спекулации, но генерал Залужни беше достатъчно почтен да напусне поста си без скандали, защото при един такъв конфликт, винаги теорията го казва историята, между главнокомандващия въоръжените сили и президента, ако той е цивилен, в такива случаи обикновено печели генералът. Печели реалния главнокомандащ, както примерно генерал Айзенхауер печели изборите след Втората световна война, както генерал Де Гол печели изборите след освобождението на Франция от хитлериското нашествие и много други такива примери има. Така че и тук украинците постъпиха разумно. Генералът се оттегли, като беше обвинен за неща, за които не е виновен, но това вече е отделен разговор, той трябва да се... Нямаме стратегическа информация, за да коментираме това. Така ли, че избори никой разумен държавен ръководител и политик не би назначил в момент, когато не са правени и през Втората световна война от воюващите държави? Има още един контраргумент на съмняващите се, като голяма част от аргументите на тези съмняващи се идват, разбира се, от пропутинската пропаганда. Но там аргументът е следния. Ето, Путин не е убил Навални, защото Навални нямаше как да се яви на избори. Той можеше да бъде сменен. Така е. Ето, Путин пусна и други кандидати на изборите. Ето, Путин щеше да спечели и така, нали, дори да имаше някакъв реален опозиционен кандидат, а не другите, които му подгласници пак на Путин. Това са техните твърдения. Да. В същото време обаче Путин не посмя да го направи. Кое не посмя? Да остави, наистина да се появи някой що годен независим кандидат, въпреки че медиите са негови, организацията на изборите е негови. Колеги, имаме ли кадри как самия Путин гласува? Гласува се... Това, което аз винаги съм бил против, електронно, всичко това е в ръцете на властите. Всеки глас, който е подаден електронно, тези другите са в ръцете. Естествено, да. Ето, сега ще видите президента Владимир Путин на Русия, как гласува. Аз съм убеден, че Путин щеше да спечели, дори да беше оставил някакъв по-независим, защото имаше такъв кандидат. Да, надежди. Защо не го направи? Защо не остави надежди? Оплашиха го от другите. Така решиха. Защо? Защо? Не мога да ви кажа. Предполагам, че се оплашиха от това, че за надежди се подписаха стотици хиляди хора в подписката, в петицията за него. Ами тези стотици... Хубаво да има пред 100 милиона, над 100 милиона избиратели. Той нямаше да загуби, но при едно сериозно явяване, протестния вод, който трябваше да събере Навални, да отиде при Надеждин и той да дигне над 12-15%, това щеше да бъде намек. Както стана намек. С Навални на изборите в Москва. Да, да. Коя година беше? 14-та ли? Там някъде, 15-та, да. Някъде, така беше. Така. Изведнъж това ще бъде пробив. И цялата тая пропаганда с 88-9% срещу реалните гласове. Хората разбират, че тия 89 не са реални. Дали не се стреснаха от беларуския сценарий? Да, когато мисля, че може да. Би, може да. Би, защото никой не може да каже как е реално, може би Лукашенко все пак си взе изборите. Обаче... Не. Обаче... Значи, знам и двете твърдения. Кажете. И двете твърдения ги знам. Така. Че опозиционната лидерка е спечелила изборите, да. Лукашенко след това ги е фалшифицирал тотално. Да. Не другото, тотално. 2% са му трябвали, не другото, защо тотално. Другото да? Твърдение е, че той все пак ги е зелно се оплаша от факта, да. Че ги взима с много малко и фактически се явява много, много мощна опозиция и затова ги е фалшифицирал. Да, така е. И който и двата варианта да са, резултатът беше масови репресии в Беларус, протести, репресии, да. Изгонване на опозиционните лидери, вкарване в затвора. Вкарване на ОМОНови от ОМОНова полиция от Москва, вкарване на руски войски от Москва, за да може да бъде подсигурен тила на Лукашенко, който се изплаши тогава. Имаше брожение в армията и полицията. Огромната част от
беларусите излязоха по улиците и той разбра, че наистина не е спечелил тези избори, след като в Минск излязоха 500 000 или повече граждани срещу него. И дори да ги беше спечелил с 51 на 49, това си е провал за дългогодишния диктатор, който твърдеше и смяташе, че държи и той. Нали помните, че като колхозен... Това е голяма опасност, изниква много сериозна опозиция и в парламента след това влизат и става страшно. Четох от руснаци... Отряда и милиция особено назначение. Отряди на милицията... Киборги още ги наричат. Нали, някои като космонавти се обличат за каски и защитни и наричани киборги от руснаци. Така че Путин отчете провала на Лукашенко тогава със Светлана Тихановска и не позволи никой, освен тези назначени опозиционери, да се яви на изборите. Въобще, не са ли много наивни надеждите на опозицията в Русия? Те повечето, да не кажа всички, да, опозиционери от Русия избягаха, напуснаха страната. Така е. Не са ли и наивни, че могат да предизвикат някакви вътрешни брожения, като имаме предвид и мощната пропагандна машина, и това запалено чувство, отново то го има в Русия, го има. Светът е срещу нас, винаги, ние заматваме по Рус, трябва да, така, да. За добро и за лошо го има. И същото време и репресиите, пак всеки, който се опита да каже нещо друго. Да. Не са ли наивни, че вътре в Русия нещо може да стане, особено пък докато Путин е на власт и е жив? Аз съм разговарял с руски опозиционери тук в България, които някои живеят малцина, други минаха, имаха конгреси, помните, преди 2-3 години в центъра на София имаше конгрес срещу Народното събрание. Т.е. те нямат такива илюзии. Аз не мога да кажа, не съм чувал или чел някой да има илюзии, че отвътре нещо ще направят. Няма начин. Затова те се изнесоха хората и сега мисля, че надеждите, които възлагат на Юлия Навалния, са основателни. Бих искал да кажа, че тя с нещо ми напомня Евита Перон. Т.е. ситуацията е такава, като след, нали, отстраняването и смъртта на Перон, Евита Перон, но разбира се, руснаците не са аржентинци, но искам да кажа, че... И военната хунта в Аржентина никога не е владела в такава степен властта, както... И е малко по-кратка, макар че там има жестоки извращения. Спомнете си на генерал Галтиери, какви неща са правили ония изверги. Но така или иначе, те са краткотрайни. Но искам да кажа, че Юлия Навалния притежава воля, интелект, сила на духа и харизмата, така поне и ще на мен се остане в чужбина. Докато Путин е жив. Докато Путин е жив, ще бъде на власт. Разбира се, защо да се връщат, да я окошарят и да й пращаме, нали, помощи или да й пишем некролози. Абсурдно е да се върне сега някой опозиционер. Веднага слава Богу, че Гари Каспаров го разбра на време и си тръгна, защото той известно време се опъва, че искаше да остане в Русия. Веднага след преизбирането си Путин и кръговете около Путин отново започват да говорят за някакъв мирен план за Украина. Да. Мирен план за Украина е съпроводена с плашилото за ядерна война. Ако някой посмее нещо там в Украина да помогне да изпрати войски, ние имаме ядерно оръжие. Старата ария. Какъв е мирният план за Украина? Мирният план, аз това, което видях, е трагикомично е. Не случайно го дадоха да го озвучи на Дмитрий Медведев. Там са такива неща, изисквания към Украина, че то е само да излязат на площада и да се обесят. Тоест да обявят, че те вече няма да имат войска и да се разоръжат, да кажат, че наистина са били нацисти и се извиняват за нацизма си, да се обявят, че се присъединяват към Руската федерация и да обявят, че украинската нация не е никаква нация, а е част от руския народ. Ама това официален някакъв план на Русия ли е? Да. Или са пак бръщолевени? Да, са бръщолевени. Съобщиха, че Медведев е представил такъв план. Тоест исканията към Украина са толкова смешни и смехотворни, че сериозни хора не биха ги обсъждали. Господин капитан, да. Приключваме този разговор, обаче аз няма да спестя и последния въпрос. Как се зараждат диктатурите и как успяват и да увлекат широките народни маси, както се казва? Да. Ние през историята сме виждали, това не само в Русия. Така. Аз съм сигурен, че малко щяха да се го преизберат и на свободни избори в Китай по някое време. Те не са имали никога свободни избори. Но съм сигурен, че щяха да го направят. Както видяхме как национал-социалистическата партия спечели в Германия. Да. Да, и хайде да си говорим честно, защото Русия в момента е в някаква подобна ситуация. Представете си годината 1939. Да, да. Хитлер е присъединил преди това Австрия. Mm-hmm.
След това Мюнхенското споразумение 38 година, да, част от Чехия, да, след което е прецапал цяла Чехия, след което се е разделил с Сталин Полша. Войната, да, тече. Да. Кажете ми, не, ако бяха питали... До 1 септември 39-та, когато вече Британия и Франция са принудени... Така, войната тече. 39-та, да, година е... До 1 септември. Края на 39-та. Да, добре. Войната тече. Разбрах. Кажете ми, ако тогава бяха попитали германския народ... искате ли сега да започнем преговори за мир, но с условието, че разбира се, ще напуснем Полша и Чехословакия? Не. Разбира се, чака да отговорят не, нали? Разбира се, е, как мислите, че отговорят руснаците? Ами, вижте, не мога да ги сравня съвсем, защото първо, ранена, потресена, ограбена Германия при тежки контрибуции и репарации, където има гладна смърт. Ние също губим Първата световна война, знаете, но у нас 19-та, 20-та, 21-та година има глад, има мизерия, има всичко, но няма гладна смърт. Германците умират от глад. Секунда. И стигнахме до вината на Запада, нали? Стигаме до вината на Запада точно, защото вие знаете, аз мисля, че и зрителите знаят, веднага след войната, т.е. когато вече се готви Клемансо и другите французи, френски политици, подготвят Версайския договор, главнокомандващият френските въоръжени сили маршал Фош и британските генерали, командващи техните, казват на политиците: не налагайте такива жестоки наказания на германците, защото след 20 години техните синове, децата на тия, които сега наказваме, ще дойдат да ни искат сметката. Те казват, Фош мисля, че казва, това не е мирен договор вашето, това е 20 годишно примирие. Същото и британските генерали казват. И тук не наглостта, а жаждата за мъст на Клемансо и на френските политици, те налагат тези жестоки мерки. И тези нещастни германци след това доброволно гласуват, не само заради вуршчета, бира и мюнхенски маршове. Те гласуват, защото се чувстват унизени. В руския случай днес каква е вината на Запада? Вината на Запада. Можем да говорим днес, часове. Днес, че пусна Путин толкова пъти да направи агресия и чак сега се опитват даже не всички да се осеверят и да кажат какво направихме. То не бяха ходовете на Обама, то не бяха честните сини очи при Джордж Буш младши, то не бяха ходовете на Саркози, на Оланд и на фрау Меркел. Това бяха каскада от неверни, късогледи, стратегически глупави решения, които развързваха и помагаха на диктатора да прави каквото си иска. Спомнете си само мюнхенските съглашения, в които Путин не се подписа. Той не беше страна, той беше наблюдател и заедно с Оланд и с фрау Меркел съветваха Украина да спазва мюнхенските, но те са мински съглашения, защото иначе няма да има мир. Так му щях да приключа с това, че направихте много симпатична и много симптоматична неволна, да, грешка неволна, на езика. Наистина. Вместо минските ги нарекохте мюнхенските, да. Но те толкова много си приличат, да, че... Фройд го е казал отдавна. Капитан първи ранг Васил Данов беше моя гост. Благодаря ви за това разговор. Благодаря ви аз.